Ако 10 годишното ми аз гледа това в момента, гарантирам, че пищи. В днешното видео ще разгледаме всички индивиди в междучасието и какво правят, защо го правят, къде го правят, как го правят. Не толкова подробно, но все пак ще разгледаме хората в междучасието. Преди да продължа с видеоите, хора, искам да ви разкажа нещо, което може би много от вас знаят, но все пак ще ви разкажа. Янко Бети, откакто се помня, особено в училище, особено в междучасието и това видео, Вселената, планетите, Юпитер, Меркурий, енергиите, всичко се намести, така че съм част от комикса на Кубети и мога да включа тази история точно в това видео. Преди време ви бях споделила във втория ми канал за влогове, че се доближих съвсем малко до това да сбъдна мечтата си да озвучавам филм, но не озвучавах филм, а озвучавах този комикс. Историята в комикса е на град Мобла и геройчето ми обединява всички суперсили, всички супергерои и побеждаваме скуката. Геройчето ми е пица. Каква изненада! Самата история вече почти приключва, но моето геройче се включва накрая. Идеята е, че всяка история се отключва в сайта на Кубети, когато си вземете пакетче Кубети и тук има един код, който изтривате. Участваха много други влогъри в нея. Ключовия момент тук е, че трябва да го направите до края на месеца, да се регистрирате и да регистрирате кодовете. Когато го направите, автоматично се включвате в томбола, за да спечелите или лимитиран мърч, или PlayStation 4. И мисля, че сме готови да продължим. Първият тип е този, който не пречи докато е в час. Спокоен е и е почти неадекватен, защото е полузаспал. Единственото, което го вълнува, е момента, в който ще удари звънеца, за да превърне стаята и всичко, с което разполага, в 5-звезден хотел. Той намества абсолютно всичко около себе си, като тетрис, и някак си успява да се намести толкова приятно и удобно, че като го гледаш се чудиш как по дяволите той човек спи в момента. Него не го интересува шума в стаята, не го интересуват хората, не го интересува колко е неудобен стола, на който е легнал. Той просто спи. И този тип приятели бях аз. Вторият тип е този, който е подготвил всичко предварително. Само судренето на звънеца се вади all inclusive закуска, която осмърдява цялата стая, защото в повечето случаи тази закуска е боб с люти чушки, чесън, хляб и какво друго си взимах, и картофени кюфтета. Това е истинска ситуация. В училище наистина вечно ядях боб с люти чушки. И осмърдявах стаята на нехубаво. Всички около него съвсем честно обмислят да гласуват и заедно, церемонно да го изгонят от класа и от стаята, защото никой не може да понася тези миризми. Третият тип не ми е познат, но някак си го разбирам на друго ниво. Той е изключително дисциплиниран, подготвен и не е дошъл да си играе. В секундата, в която бие звънеца, той е готов за следващия час. Има всички химикали, моливи, тънкописци, транспортири, всичко, което се сетите, той е грижливо подредено, сложено на чина, в перфектна хармония. Той оползотворява междучасието си съвсем спокойно, непретенциозно и много прецизно. Просто стои на чина и наблюдава някак си и е по-добър от всички. И има случаи, в които евентуално отива до тоалетната. Понякога. Много обичам този тип, защото винаги, когато се нуждае от нещо, той е насреща. Така че благодаря на този тип, защото благодарение на него най-вероятно завърших. Какво? Четвъртият тип не е заснет, но бих искала да ви го опиша. Той чака междучасието с огромно вълнение. Готов е да стане от стола в секундата, в която бие звънеца и в повечето случаи наистина го прави. В секундата, в която звънеца удари. Той знае, че го чака група от хора, които не може да разочарова с отсъствието си. Той излиза на оградата, която е до училище, и социализира с всички хора от всички класове, дори с някои учители. Той събира цялата информация за всичко, което те интересува в рамките на 10 минути. Събира повече информация от леличките, които чистят училището.
Създава приятелства, които хората като мен, които стояха в стаята и ядяха боб с люти чушки, или спяха, или си обработваха видеото на чина, никога не създадоха. Понякога и аз излизах, честно да ви кажа, и беше интересно, но някак си не се задържах в този тип. Не успях, не намерих сила в себе си. Петият тип. Той е този, който знае, че предстои тест. Човек, който всички уважаваме, защото жертва цялото си междучасие, за да обиколи всички паралелки, всички възможни ученици, които са правили този тест, и ги разпитва. Разпитва ги за това какво е имало, за да предаде тази информация на самишлениците, и да им помогне. И най-вече да бъде герой. Същата страна на този тип е и този, който събира информацията и не я казва на абсолютно никой, защото иска само той и неговите приятели да имат отлични оценки, но в повечето случаи този тип е много щедър и дава информацията на всеки. Ти коя група беше? Ама размества ли ме? Или не си седяхте там, където си седите? А телефоните прибрали ги? Добре, от гадните корени имаш ли? Отия на високата степен. Задачите колко бяха на брой? Ама някъде нямаш ли го снимано? Някой не успя ли да го снима от класа? Ама сигурна ли си, че групите бяха различни или просто е разбъркала въпросите? Ако си спомняш нещо, кажи ми там. Една думичка. По време на теста обикаляше ли стаята или просто седеше? Проверяваше ли контролни? Кога каза, че ще ги върне? Митът гласи, че обикновено тези хора стават или журналисти, писатели, или влогъри. О, много е любопитно. Аз бях това кретенче, което яде боб с люти чушки в голямото междучасие. Това е. Да. Това съм толкова аз.